Славата бъдем и Ти, Господи, благодарим и Ти, че ни събра и този следобед на молитвено събрание. Вярваме, че Ти си при нас, Ти си с нас, Ти си в нас. Благодарим и Ти, Господи, молим и Ти да ни простиш всичко, каквото се грешихме, защото всеки ден в много неща се грешаваме. Молим и Ти да ни подкрепиш, да ни насърчиш, да ни изпириш, да ни укрепиш. Господи, Ти знаеш и да ми при Тебе, за да бъдем насърчени в вярата, защото виждаме, познаваме вече по събитията, които стават, че времето вече е наближило и Ти идваш, за да вземе своите си и да изпълниш това, което си казал за този свят, че ще бъде обвинен за грях, за съд и за правда. Молим и Ти, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цериш, да ни насърчиш, да укрепиш и силите ни, да укрепиш и вярата ни, и надеждата ни. Молим и Ти да опазиш и страната ни, защото виждаме по целия свят вече природни бедствия, бури, урагани, пожари, да ми търси, изпълва се Словото Божие. Молим и Те, Господи, сега да ни помилваш и да чуеш нуждите и молитвите на всеки един от нас. Амин. Тук имаме и списъци с хора, които са с проблеми. Ще ги представим пред Тебе и Те молим и да ги разгледаш и да отговориш според нуждите им. Молим и Ти да благословиш нашето събрание, да ни дадеш благодат за говорене, за слушане и най-вече за изпълняване на Твоето Слово, за да не бъдеме от ония немърливи слушатели, които построиха къщата си на пясък и тя рухна, както виждаме как на много места по света рухват и къщи, рухват и големи сгради, рухват мечти, рухват надежди, защото Твоето идване е много наближило. Молим и Те, Господи, да ни дадеш отворен ум, Христов ум, да разбираме, да приемаме, да се храниме от Твоето Слово, да имаме жажда за Словото Ти. Молим и Ти да благословиш всички наши родственици, близки и далечни, които Те познават и които не Те познават, привлечи ги към себе си и прибавяй ги към каящите се, към спасяващите се. Молим и Те, опази България от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, катастрофални пожари, катастрофални бедствия, и опази България от анархия. Слава да бъде на името Ти. Остани между нас сега и помилвай ни и благослови ни. Амин. Амин. Когато казват, че много неща се грешаваме, виждаме един бял вентилатор, който се върти. Края молитвата завърши с музика. Има тук много бележки. Искам да ви кажа, че това, което Господ ми даде на времето, когато пастир Бранков се разболя и ангелът ми каза, че не може да присъства там, където има грех. Запомнете го това. И сега ви се обаждат по телефона. Брат Петре, помоли се за брат Иван. А ангела каза, защото грехът вони и аз не мога да присъствам там. Обаждат ми се и аз почвам да се моля. Господи, благослови, брат Иван, помилвай го изведнъж. Стаята ми се изпълва с страхотна воня. Смрад. Този Иван живее в грях. Няма да бъде изцерен. Ангела няма да отиде при него. След това ми се обаждат за едно момиче, 20 и няколко годишно, което е много тежко болно. Почвам да се моля за това момиче, стаята ми се изпълни с аромат. Разбирате ли ми? Добре.
ангела няма да отиде там, където човек е затънал до гуша в грех. Ние ще си се молиме, тук си даваме тия бележки, пишеме и говориме, и пишеме и говориме години наред. Покайте се, бе, покайте се. Това видение, което брата го е получил, хората идват и ги помогни ми. И аз им казвам, покайте се. Обаче техните бикове помогни ми са толкова силни, че думата покайте се не се чува. Изобщо не се чува. Какво значи покайте? Спрете. Спрете с греха. Престанете с греха. Защото по-миналия път говорихме за тази свиня, която беше в... ми я показа Господ в стадото. Съвлечи тая овца. Нали помните? И аз как да я съвличам, Господи? Доближи се по-близко до нея. И като се доближих по-близко до нея, видях, че от гърба и до опашката има цип. И аз като тръпнах ципа, облеклото на овца падна, отдолу излезе една мръсна свиня. И тая мръсна свиня побегна и се скри в гората. И ние четеме в Трудаконие. Искам само да ви припомня нещо. Вие го знаете на Исуса, но да ви го припомня. Кога влезеш в земята, която Господ Бог твой ти дава, да не се учиш да вършиш гносоти, каквито са вършили тия народи, не бива да се намира от тебе такъв, който прекарва сина си или дъщеря си пред огън, предказвач, гадател, вражач, магьосник, омайник, ни който извиква духове, ни вълшебник, нито който пита мъртви, защото всеки, който върши това, е гносен пред Господа и тъкмо поради тия гносоти Господ Бог твой ги изгонва отпреди си. Разбрахте ли кои са тия? Ако вършим всичките тия неща и тичаме при гадатели, врачки, занимаваме с махи, няма да стане. Тия хора са гнусни пред Бога. Те са прасета, свиня, свини. Сега, сигурно чувате за остров Тасос. Какво става на островта? Гори, нали? Да. А знаете какво правят на остров Тасос? 40 дни преди Великия пост вилнеят и празнуват празника на Дионисий. Бог на виното. И виното се раздава безплатно. И мои колеги отидаха и Митко Тотото, Бог да го прости, и той беше, отиват там и се редат по 2-3 пъти да си вземат и от мезетата, защото всичко е безплатно. 40 дни вилнеят и се правят на кукери и сега българите да ме чуят. И Господ събара идолите. Събара ги един по един и вижте къде минават там наказания. Гърция, Италия. Италия същата работа. Ходат там да се кланят на разни богове и богини. Богове и богини, които не са никакви богове. А всичките тия, които вършат това, да ме чуят, който прекарва сина си или дъщеря си през огън, предсказвач, гадател, вражат, магьосник, омайник, нито който извиква духове, ни вълшебник, нито който пита мъртва, защото са гнусни пред Господ. Гнусни. Господ, това, той е сън, който ми показа, че те не са овце, а са свине. Е, тия са, за него са като свине. Затова бягайте и ви молям и се нема да стане... Аз всеки четеме тия бележки, но това нищо не става. Виждате, че не се получава. Защо? Защото ние се молим, човек си живее в греха. Човека си живее в греха и пет пари не дава. Не може да се отказва от алкохола, не може да се отказва от цигарите, не може да се отказва от секса, не може да се отказва от жените, не може да се отказва от мъжете и като не може да се откажеш, там, натам се отива. И сега този брат Деян, Бог му говори, има много точни видения напоследък откровение, той е младо момче, явно е искрен. Видял е,
четири черни коня нападат, идват. Черният кон е символ на анархия, ще настане анархия по света. Обаче на четвъртия кон, не можах да го разбера, нали на конника, майче на конника е написано смърт. Идва смърт върху цялата вселена. И ще се изпълни това, което аз го чух преди 40 и няколко години. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Оправяйте си живота. Извратено и нечестиво поколение. Е тук, в този салон, се молихме за един младеж. Имаше проблеми, се молим, няма резултат, няма резултат. И аз ги извикам вънка и започнах да го разпитвам. Къде ходиш? Имаш ли си жена? Не. Правиш ли секс? Да. С кой правиш секс? С майка ми. Пред Бога ми говоря. С майка ми. Тя ми съблазни. А братята пастири от 50-та църква говореха, понеже идваха тук, слухтат и после ме критикуват. Абе то Петър Велев, като има дарба на изцерене, що не изцери? Ами що вие не го изцерите? И той напусна тук. Той след като каза тая работа, сигурно се изсрави много и се махна от тук. Извратено поколение, разберете ме. Така гледа Господ на тия гадатели, врачки, магиосници, омайници и така нататък. Но се занимава. Трябва директно да ви кажа, че се занимава. Аз усещам, когато имам някакво нападение и се помоля в името на Исус, махай се. Не се махай. Но като кажа, магиостнически душ е в името и изчезвай, и той изчезва. Знаете, казвал си на село, тук яйце, там изсипано земя, там не знам какво правено, Господа има на помощ. Добре, ще се молиме, но имайте предвид, кайте се, защото идва тежки времена. Ще дойдат тия пожари и в България, ще дойдат и тук, ще дойдат земетресения. И който не е в изправност, молете се, това, което не можеш да се справиш, кажи, Господи, помогни ми, и той ще ти помогне. Помогни ми, Господи, помогни ми да не посегам към цигарата, помогни ми да не посегам към... И добре, казвайте една песен. Аз пътувам към небето, към небесната страна, песен славна, алелуя. Там Сатани ще царува, в прекрасния Сион, Бог ме води за ръка. О, слава, алелуя, аз пътувам към небето и го славя.
молиме за един брат, брат Митко от Пазарджик. Ние се молихме миналия месец и вече имаше проблеми, не можеше да спи. След молитвата започне да спи спокойно. Сега пък има някакви проблеми. Той е на възраст, може би мой набор е. Над краката има някакви бодежи, проблеми. Да се помолим за брат Митко от Пазарджик. Брат Митко Шишков, чували сте за него, той е свидетелство пред наше му за лице и дрешка. Така нека да се изправим и да помажем тази дрешка, а той да му я занесе в Пазарджик. Господи, издигам тази дреха, която символизира тялото на брат Митко от Пазарджик. Той е твой служител, дългогодишен служител. Сега е на възраст, но ти даваш и на възрастните сила. Така че дай му, Господи, здраве и церени, ако се е преуморил в работа, ако пък нищо е съгрешил, прости му. Ако пък има срещу него клетви, заклинания, прокови, унищожи ги, защото вярвам, че има такива. Моля ти напълно да бъде очистен, осветен от твоето присъствие. Молим те, освети го и подготви го, Господи, с молитва да приеме тази дреха. И сега те молим тази дреха да я осветиш с твоето невидимо присъствие, да минеш през нея, души святи, да я очистиш, осветиш и когато бъде поставена върху тялото на брат Митко, заповядвам на всички болестни, зли и нечисти духове в името на Отца и Сина и Светия Дух да напуснат духа му, Амин. Да напуснат душата му, Амин. Да напуснат тялото му, Амин. Да напуснат сърцето му, Амин. Да напуснат колената му, Амин. Да напуснат краката му, Амин. В името на Исус. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Господи, ето, изпълнявам и това Божие Слово, което е казано. Болните да бъдат помазвани с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. Амин. И затова сега те моля да му простиш греховете, когато облече тази дреха, да го привдигнеш и да го изцериш. Помазвам тази дреха, за да бъде осветена в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Алилуя. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Да бъде осветена тази дреха и която бъде поставена върху тялото на брат Митко, да бъде докоснат от силата на Святия Божий Дух и съвършено да бъде изцерен. Благодарим ти, Господи, че си му дал дълъг живот, но и старините го държ да бъде здрав и силен. Благослови и неговия племенник Сергей. Господи, помилвай го, благослови го да бъде внимателен към чичо си, понеже така ще намери твоето благоволение. Ти си казал да бъдем внимателни към възрастните хора, да не ги укоряваме, но с каквото можем да им помагаме. Амин. Благослови ги, помилвай ги, благослови и неговите близки, роднини и братята и сестрите в Пазарджик. Благослови брат Митко, който ще занесе тази дреха. И него, и неговото семейство, и неговият дом, и неговата сестра, и неговите племеници. Благослови ги, помилвай ги и бъди с тях. Амин. Амин. Така, брат Митко, ела. Да, има. Мисля, че просто говори. Следвай ме. Моля? Следвай ме. Следвай ме. Е, той цял живот го следва. Той е... Това чул, това казвам. Той е... Стил пастир в църквата, къде беше? Цял живот. Панчо, ти имаш ли нещо? Имам, да. Казвай. Един върхолет, голям върхолет, започна да се издига. И след това видях един штъргел полетя.
Еми, не знам, щъртила нещо е вест, ще му донесе хубаво. Ама полета е много да вземеш. Да. Отдеве я, да, пропусвам. Много здраве на Расмитко, благословен да бъде. Когато се първата молитва, като се молеше да сме християни на дело, чувам повечето са на думи. Повечето са на думи. Повечето са на думи, когато се молеше да бъдем християни на дело. И чувам, повечето са на думи. Повечето сме християните на думи, християни. Но и това трябва да се каже, защото да не се срамуваме да кажем, че сме християни. Да кажем, нали, когато става дума, аз съм християнин, достатъчно. Нали? И когато се спомена България, се може за България, спомена за анархия в управлението. И ми се каза, първо Тимотея, втора глава, първи и втори стих. Молете се за тия нечестивци, дано да се разумат. Един по един се ловат, крадат. Не само за те. А аз сънувах сън, че всички крадци от времето на Тодор Живков до днес ще бъдат изтребени в България. Нека ме чуят. Всички крадци, които са крали от държавата, още от времето на Тодор Живков, ще бъдат изтребени. Как ще стане, не знам, като в Турция, като в Гърция, той Господ си знае как. Да се покаят крадците. Когато почина Людмила Живкова, аз се молих, Господи, може ли Людмила Живкова да бъде спасена? Може, ако половината от богатствата на Тодор Живков се раздадат на сиромасите и се дадат за болните от рак. Болните от рак да им се дадат тия пари. Защото в България има 300 000 болни от рак. И причината е това, че гръбна Чернобил и не искаха да чуят. Когато бяха предупредени, спрете да унищожавате активните християни с изотопи и с лъчево оръжие. Господ ще натрупа радиацията на главите. И натрупа ли я? И натрупа я. И понеже не спряха, а се подиграха и се смеяха, ето вижте какво става. Това е положението. Сега аз казвам това, което е видял Деян. Черния кон означава анархия. Идва анархия в България. Анархия, когато излезнаха по площадите, нали казвам и тук пред Амона ви говоря. На мен ви предложиха 500 лева вечер време да излизам и да викам там против правителството. Вие разбирате ли какво става? И сега като викаха и крещаха, какво направиха? Какво направиха? Направиха това, което го сънувах на нова година. Една кифла, една баничка и какво беше една? Една паничка. Давам 10 лева. А, малко е. Още, още. Давам още 2 лева. Още, още. Така ли беше преди? Една паничка, една. И натам върви. И хората търчат и крещат там и викат и християните там. Ние какво правим? Какво правим? Вместо да правим това, което брат Христо каза. 2 Тимотея, 1 Тимотея и коя беше? 2 глава. Да се молиме Господ да благослови и да спаси България. Защото виждате, че нещата се нагорещават и ще си викат хората и ще крещат, ама няма да има кой да ги чуе. Стигнахме до Евангелие от Йоанна 12 глава. 6 дни преди Пасха Исус дойде в Витания, дето беше умрелият Лазар, когато възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Мария прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапезата. Мария пък, като взе литър нардово, чисто драгоценно миро, помаза нозете Исусово и с косата си отри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от миро. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариотски, който щеше да го предаде, рече: защо да се не продаде това миро за 300 динария и парите да се раздадат на сиромасите? Това каза той,
Не, че се грижеше за сиромасите, а защото беше крадец. Той държеше ковчежето и крадеше от това, което там пускаха. А Исус рече: остави я, тя е запазила това за деня на погребението ми. Защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога. Голямо множество юдей познаха, че е там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазара, когато той възкреси от мъртвите. А първосвещениците се сговориха да убият и Лазаря, защото поради него мнозина юдеи ги напуснаха и вярваха в Исуса. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Йерусалим, взеха палмови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха: Осана, благословен идещият в името Господне, царът Израил. А Исус, като намери едно осле, седна го, както е писано: не бой се, дъще Сионова, ето твоят цар иде седнал на осле. Учениците му изпърво не разбраха това, но когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазара из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше. Затова го и посрещна народът, защото бе чул, че той стори това чудо. А фарисеите казаха помежду си: видите ли, че нищо не помага? Ето цял народ тръгна подир му. То тук, до 19-та, може да седне. За този случай с помазването нозете на Исус и тримата евангелисти, т.е. и четиримата, Матей, Марко и Лука свидетелстват, само че има разлика. Един от Матей казва, че това е станало, не, окавеше, и казва, че това е станало в дома на Симон Прокажен. А тук Йоан не пише, че е в дома, и хората си въобразяват и мислят, че това е станало в дома на Лазар. Но тук не пише, че е в дома на Лазар. И се появяват спорове. И казват: това е един случай, когато Мария, сестрата на Лазар, е помазала Исус. А друг случай е Мария Магдалина. И си създават неща, които не са писани в Библията и си попадат под проклятие. Защото Библията казва: нищо да не прибавиш, а и нищо да не отнемиш. А те си въобразяват, че това е така. Сега, ние знаем, че Йоан е бил свидетел. Той е бил там. Нали? Йоан е заедно с учениците, е в дома на Симон Прокажен. Той е в дома на Лазар. Той е с Исус. Докато за Лука може не да се съмняваме, че той го е научил, нали, че е от некъде и го е презаписал да има някаква разлика в тия евангелисти, които разказват за този случай. Но ние тук ясно четеме, че това е Мария, сестрата на съживение, възкресения Лазар. Тя е, която спора има също и това, че в едната глава пише, че е помазала главата му, а тук пише пак, че е помазала и краката му, и с косата ги изтрила. Еми, аз предполагам, нали, че когато тя е чупила това шишенце и е помазала главата му, то е потекло и надолу, и стигнало и до краката, и после той, тя му е измила краката и му е помазала и краката. И нема какво да се спори, дали е така, дали е иначе. Това ли е важно? А не е важно, че тая жена е извършила това дело за нея. Юда Искариотски я е укорил за това. И затова Исус казва: остави я. Той я е укорил. Не можеше ли това миро да се продаде за 300 динария и да се раздаде на сиромасите? Като че ли много го беше грижа за сиромасите? Знаете ли колко ги грижат тия в народното събрание? Само за сиромасите говоря.
Ами сиромасите ми, децата ми, майките ми, тия уния. Ама ако ми погледнеш техните банкови сметки, ще видиш колко могат да отделят за сиромасите. Ама не отделят. Не отделят. Даже се бъркат в работата на църквите и от Амбона говорят там, от Народното събрание. Църквите трябва да се занимават със социална дейност. Те трябва да се грижат за сиромасите. Църкви да се грижат за сиромасите. Пенсионерите да се събират, да делат от парите си и да се грижат за сиромасите. А милионерите в Народното събрание, те да не се грижат за сиромасите. Кои са тия? Ами потомци на Юда. Потомци на Юда, които казват да се грижиме за сиромасите. А те грижат ли са? Дали ли са нещо? Една сестра ми пише там за братята Евлогий и Христо Георгиев. Колко българи знаят кой е Христо и Евлогий Георгиев? От вас колко знаете? Един, двама, три. Кои са? Кои са братки? Това са двама братя, богаташи, които са дали пари за университет. Това да направят университета. И тя пита, колко българи? Викаме, сестро, какво ме интересува колко българи? Бог знае ли? Бог знае ли, че тия хора са дали пари да се направи университет? Еми знае, те си получат наградата. Независимо от това, ние българите знаем ли, не знаем ли, доволни ли сме, не сме ли доволни. И така, Юда, който държеше купчението и крадеше, и затова не, че ви го беше много грижа за сиромаса, а защото беше крадец. Той държеше купчението и крадеше от онова, което там пуски. А Исус рече, остави я. Остави я! Исус му прави забележка. Тя е запазила това за деня на погребението ми. Защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога. А един от евангелистите мисля, че Марко казва, това ще се, нейното име ще се споменава за спомен, вече е спомен. И ето ние си спомняме сега за Мария, сестрата на Лазар, че е извършила това дело, като го е помазала с мирото, като му е измила краката, като ги е избърсала с косата си. Това нейно дело ще се спомни винаги и ние го споменаваме и говориме за това. По-надолу разбираме, че голяма част от юдеите, които са узнали за възкресението на Лазар, отишли са, видяли са и са дошли в Витания също да видят живия възкръсналия Лазар. Те са били също в това събрание. А вие знаете какво каза Симон. Ако той човек знаеше каква е тая жена, нямаше да й позволи да се докосне до него. Ако този човек беше пророк и знаеше каква е тази жена, каква е тази жена? А Исус го попита, Симоне, имам нещо да те попитам. Кажи очите. Един човек имаше двама длъжници. Единият му дължеше, забравил съм сумата, голяма сума, а другия 300, а другия 30 долара или 30 евро. И понеже не можаха и двамата да платят, господаря прости, примолиха му се и господаря прости и на двамата. Прости, поред тебе, кой повече ще бъде благодарен? Това на когото малко е простено или на това на когото много е простено? Ами мисля, учителю, че ще му бъде повече, ще обикне това на когото много е простено. Ами, тук има нещо, което не го пише в Евангелието, но евреите, нали, на Кана Галилейска, знаете, че имаше делви с вода, 200 литра вода, и когато се събират на гости хората, гостите, т.е. стопаните, им дават вода да си измият краката, защото там са ходили с сандали, измивали се краката и Исус казва да си им, ти вода за краката ми не ми даде да си измия краката. А тя, откакто съм дошъл, със сълзите си измива краката ми и със косата си ги отрива. Имало и такъв обичай, че гостите посрещат, домакина посреща гостите с целувка.
нали, целува лице, даже и в Библията казваме, е писано, брат, това апостол Павел каза, поздравяйте се със свята целувка, но той обичай отпаднал, защото много се е развратил света. Ти целувание не ми даде, но тя откакто съм дошъл, със сълзите си измива краката ми и целува краката ми. Затова ти казвам, че и се прощават многото грехове. И затова никога не трябва да съдиме, че някой е много голям грешник. За Бога какво е да прости на много големия грешник и да прости на малкия грешник? Но малкият грешник си въобразява, че той е праведен. А ние знаем, че нема праведен нито един. Единствен праведен си ти, Господи. Това е Библията. Единствен праведен е Господ. Разбира се, че ние трябва да се променим и да стремим към чистота, към свято. Да се стремим към чистота. Имаше един монах в... Той ще ми чуе, Димитрий от Чикаго, в Перник. Отидахме му на гости и си поговорихме за Божиите съдби, за Божието Слово. И по едно време той ни каза, братя, в 6 часа аз имам правило. В 6 часа имам правило. Трябва да се стана в 6 часа пред моя Господ и да се моля за мен и за този народ и за църквата и така нататък. Затова ви моля да освободите дума ми, защото аз трябва да се изкъпя, да се преоблека в чисти дрехи, да си прочета нещо от Евангелието и да застана със страх и трепет пред моя Бог. Така заставаше този монах пред... И знаете ли какво стана с тази монах? Пуснаха слух, че Данчо се казваше. Данчо се е самоубил, като се е наял с какво беше това, дето разяжда тая основа, каква беше бе? Ето, хвърлят на някой, успокяват някой очи и така нататък. Е, аз не го вярвам. Аз не вярвам, че той се е солил храната, сода каустик и се е наял и се е отровил. Аз не го вярвам. Но вярвам, че някой му е солил храната. Някой му го е солил храната и той сега е в небето. Трябва ли да се пазим и чисти, да бъдем и чисти, да се пазим и от греха, но и физически да пазим, да спазваме някаква хигиена пред Бога, а не пред Бога и църквата да отиваме мърляви и така нататък. И така тези хора отидаха и присъстваха на това тържество. Симон, прокажения, беше и царен от Господ Исус Христос и в знак на благодарност той го е поканил него. И понеже от същото село Витания, той е чул за възкресението на Лазар, поканила и Лазар, поканила и сестрите му. И така тези хора, които са отишли там, също са видяли Лазар и са разнесли тази вест в Йерусалим. И когато на другия ден Исус слиза в Йерусалим, той е посрещнат от множество народ, които са повярвали, те са повярвали и много от хората, на които тези хора от Витания са занесли благовестието, са повярвали. И знаете, това е влизането в Йерусалим на Господ Исус Христос, за което е пророкувано от пророк Исаия и от пророк Захария. Обаче учениците не разбраха, че за това става дума и така и множество юдеи узнаха, че е там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазара, който той възкреси от мъртви. А първосвещениците се сговориха да убият и Лазара. Да унищожат тия свидетелства. И аз знам, че тия свидетелства се унищожават. Когато ме разпитваха в Държавна сигурност, майор Николов казва, искам тук да ми донасяш информация за всички изцерени хора в
вашите молитвени събрания. Викам, това няма да стане. Защо? Защото България има сили, които са готови да ги ликвидират, само и само да се унищожи вярата в България. Кои са тия сили? Ти ги знаеш по-добре от мен. Ти ги знаеш по-добре от мен. Тия сили, които искат да унищожат. Ето го. Ето го. Место да се радва, това са вярващи хора. Айде, тия от държавна сигурност са безбожници и антихристи. Ама тия са вярващи. Разчитат на Бога. Станало е възкресение. И решават да убият и Лазар. Так го унищожат. Трябва да ви кажа, че по едно време ние забелязахме, че като се молим за някой болен, след нас върви една група от 5-6 души, отива при този болен и почва, не знам какво говори на този болен, но той ако оздравял се разболял. Така се разболя Цветанка, така се разболяха други хора, така се разболяха. И ние накрая решихме да правим, да видим какво правят тия хора, каква е тая група. Нали, от тия светци. И се оказва, че след нас тия хора отиват при изцеление и му казват, ние знаем, че тия Петър Велев и тоя Димитър Количев или тогава беше брат Цецо, са грешни човеци. Те са екстрасенси. Ти трябва да се откажеш от това изцеление. И ти трябва да кажеш, отричам се от това изцеление. Една такава жена на Орлов мост, там живееше Царевец, пише на тая къща, там горе живееше и тя казва, дойдоха тук и викат, трябва да се откажеш от това изцеление. Отидоха една такава група, чак в Якоруда. И когато Йордан беше изцелен от рак на белия дроб, те отиват там, за съжаление, водила ги една сестра от Баптистката църква, сега и не мога да й кажа името. Знаете ли защо не мога да й кажа? Защото е мъртва. Тя е духовно мъртва. И завела там една група яховисти. И тия яховисти отиват при Йордан и му казват, ние знаем, че Петър Велев е грешен човек. Ти трябва да се откажеш от това изцеление. Ти трябва да се откажеш от това изцеление. То не е от Бога. Твоето изцеление е от дявол. И като отидахме в Якоруда и той ни разказва, човек. И аз ги питам, добре да имам въпрос. Та, кажи, Бог добър ли? Добър е. А дявола добър ли? Не, дявола е лош. Е, здравето добро нещо ли? Еми, добро нещо. А болестта добро нещо ли? Еми, не е добро. Еми, значи добрия Бог дава здраве, а дявола ни дава болест. Не, бе, не е така, бе. Не е така, бе. Бог ти дава болести да те усъвършенства. Цел ден, вика, се разправяха с мене, обаче накарай ми казах, ей, махайте се от тук, няма да ви послушам. Изчезвайте! И тая жена беше активна християнка в Атинската църква, но сега не мога да ѝ кажа името. Дали е жива, не знам. И му казвам на това майор Николов, ходят след нас и като бъде изцелен некои, отидат там и клепат и говорят, и те са екстрасенци, те са такива, откажи се от изцеленец. Ето ги, век същия дух, същия фарисейски дух. Решиха да убият и Лазар. И Лазар се наложи да избега на остров Кипър, който е на 70 км от бреговете на Израел. Кипър е много близко до Израел и той е живял там до края на живота си. Има поста, има такъв манастир, църква на името на Лазар и там са неговите мощи. Защото поради него, защо искат да го убият? Ами защото поради него много хора са повярвали. Ами защото поради изцелението на Цветанка в нейния род маса хора повярваха в Бог. Поради изцелението на сестра Пенка от Ямбол, маса хора в Ямбол повярваха в Бога. Поради изцелението на тия хора и те ги търсят и им пречат. Пречат им. И затова му казвам, майор Николов, няма да ти кажа нито едно име. Няма да става. Защото
ще намерите начин да ги ликвидирате. Ако не вие, има и други. Кои са другите? Еми е такива. Лъжи учители, еретици, магиосници. Той се изсмява и ха-ха-ха. Ама вие вярвате ли магиосници? Викам, ние не вярваме. Магиосници, Библията пише, че има магиосници и Господ ги мрази. И магиосници са гнусни, отвратителни пред лицето на Бога. За съжаление, магиосници мислят, че Господ им дава сила. Им дава сила да работят. И те го вършат, и те се занимават. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Йерусалим. Взеха Павлови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха: Осана, благословен идещият в името Господне, царя Израилев. А Исус, като намери едно осле, възседна го, както е писано: Не бой се, дъще Сионова, ето, твоят цар иде възседнал на осле. Тези думи са пророкувани от пророк Захария и от пророк Исаия. Пророк Захария, 9 глава. Ликувай от радост, дъще Сионова, тържествувай, дъще Йерусалимова. Ето твоят цар иде при тебе, праведен и спасяваш, кротък, възседнал на ослица и на младо осле сидна под деремница. Това е пророкувано 400 години преди да се изпълни по времето на Исус. И също, 62 глава. Минавайте, минавайте през портите, приготвяйте път за народите, равнете, равнете пътя, обирайте камъните, дигнете знаме на народите. Ето, Господ обявява до край земя. Кажете на дъщерята Сионова, твоят спасител иде. Наградата му е с него и отплатата му пред него. И ще ги нарекат свет народ, изкупен от Господа, а тебе ще нарекат търсен град, не изоставен. Тук говори за Йерусалим по-нагоре, че това е град Йерусалим. Ето 400 години преди да се изпълни това събитие. Не бой се, дъще Сионова, ето твоят цар иде възседнал на осле. Учениците му изпърво не разбраха това. Явно те не са знаели толкова писанията и не можаха да разберат за какво става дума. Но после, когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него и това го бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазара из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелствуваше. Затова го и посрещна народът, защото бе чул, че той стори това чудо. А фарисеите казаха помежду си: Видите ли, че нищо не помага? Ето, цял свят тръгна под идва му. Ето едно пророчество на фарисеите. Цял свят ще тръгне под Иеремо. И сега на планетата живеят повече от 2,5 милиарда християни. Повече от 2,5 милиарди. Някъде ги избиват в Нигерия, Северна Корея, Пакистан, в Индонезия. Се преследват и се избиват християни. Но, блаже им, те ще получат мъченически венец през вечността. Ще бъдат негови. Цял свят тръгна след него. Фарисеите станаха пророци. Така, до тук свършваме с тази глава. Ако имате въпроси, искам да ви кажа, че ще чуете по вълните, че тази, която е измила нозете му, е Мария Магдалена. Това е лъжа. Това се проповядва от някакви пастири, но никъде не го пише Библията.
Това е лъжа да се оклевети Мария Магдалина, защото от нея Исус е изпъдил 7 бяса и затова тя била такава жена, нали? А от друга страна се стараят пак да защитат авторитета на Мария, сестрата на Марта. Ами нема какво да и пазите авторитета. Тя е била такава жена, която Симон е знаел каква е, но тя седна да слуша Словото. Тя седна. На нея беше простена. И е много по-лесно един човек, който е много грешен, когато е закъсал, да приеме и да извика към Господ. Отколко той, който че какво, аз какво съм грешил, не съм откраднал, не съм убил човек, че какво съм грешил, обаче от опит ви казвам, че точно тия дето, като почна да ги разпитам, а това правили, и това правили, и това правили, се оказа, че завършили гнусни дела. Точно тия дето се правят на свеци. Или такива дето се правят на, понеже ми се каза, говори, че себеправедните няма да наследат Небесното царство. Себеправедните няма да наследат Небесното царство. Тия, които си мислят, че се правят. Защото не може да се влезе в небето без Спасител. Има нужда, имаме нужда от Спасител. И така, ако имате въпроси, казвайте. Ако нямате, аз сега ще седна и ще прочета бележките. Тук има бележки, за които да се молиме. После ще се молиме по-отделно. Мислете, ако имате въпроси, да се помолиме за Василена, дъщеря на сестра в Господа, която е в болница с тромб в вената. Благодаря, сестра Лили. Добре, ще се помолиме Господ да разбие този тромб. Да се помолиме за сестра Мара, Господ Исус да оздрави пухнатата и китка на ръката и да престанат болките. Милост Господи за сестра Мара. Като паднала ли е който? Паднала и се е пухнала китка. Милишката и тя е сама, самичка. Милост Господи. Господи Исусе Христе, запрети на нечистите духове да говорят на Кристина, вече не може да ги търпи. Моля те, сестра Розалия. Господи, моля ти си, запрети на тия нечистити да мутнат. Чета за свети Антони, когато отишъл в пустината, се появили много бесове и започнали да му говорят. И той свидетелства, че докато е махайте се в името на Исус, не се махали. Обаче като почнал да ги гърчи, гнусни, мръсни, кални и те вика се разкараха. Те искат да минат за праведни. Започнаха да се разкарат. После пък дойдоха много. И той им казал, като сте толкова силни, защо толкова много? По най-различни начин. Искаш това нещо да... Искам да допълна това, което говориш в момента за мислите. На св. Антони. Има един светия, царство му навесно, казва се св. Паисий от Гърция. Той е починал. Да. Обаче той е бил в Света гора. И там един полицай казва, че ако 300 души дойдат в Света гора мъже, 150 са при св. Паисий. И той е сега скоро прочетох, така ми попадна него проклад, че казва така. Гонете лошите мисли от вас си. Гонете и се освобождавайте. Приемете добрите мисли. Отричайте ги, отсичайте ги. Той не казва в името на Исус, ама предполага, че в името на Исус трябва да ги говори. В името на Исус, не искам да ви слушам, махайте се, махайте се, в името на Исус, не искам да ви слушам. Искам да слушам думите на Господ Исус Христос. Ами те идват сега, тия хора, които са, има хора, които са демонично натоварени. И когато кризи се срещне с такъв човек, от нея, от оня човек, върху нея може да той е такъв дух и да я нападне. И тя почне да реагира. Затова е важно с какви хора общуват. И затова такива хора на времето са ги лекували в манастирите. Изолирани в манастирите и там се молят молясти за тях. Нали така е било много давно.
до сега ние сме свидетели на освободени хора. Тук има една майка, която знае, че сина е освободен. Така че пак има нападение. Една сестра имаше, която беше с диагнозите и двамата. Шизофрения. Двамата беха освободени. Знаем и за този Петромир. Каква е причината? Той е викал да му се яви дявола. Дявола е ела да се разбере. Имайте преди, че маса момичета, специално момичета, около 8-9 клас и върти дявола да се събират. Той си действа, има си агенти между ученичките да се съберат и да викат дава пика, да викат духове на той на оня. Дали, аз съм и казал, професор Денев беше на гости, той имаше, как се казва това, на краката и на ръцете, това заболяване, много го болът не може да ходи. И си забавих там. Разговарваме си по едно време, дъщеря в 9-ти клас ученичка, престега. И той пита, къде си ходил? И ми каже, тук в беседката, в градина. Какво прави там? Еми, татко, ми как ми вика духа на Хитлер? Ма как ще вика ти духа на Хитлер? Аз съм професор по богословие и не съм научил детето си да не си занимава с окултизъм. Ага, е, гледай ми се. Кой ти каза да вика ти духа на Хитлер? Еми да го питаме дали ще има война. Това ли ми работа на ученички и восми клас? Да питат Хитлер дали ще има война. Но това е любопитството, това е дух, който ги бута там, нали, да отидат и да се натоварат. И като отидат и се натоварат, после не могат да се измъкнат. Може им е трудно да се измъкнат. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне болките от гърдите ми, гръбначния стълб и кръста, и бъбреци, сестра в Господ. Господ да се смири на тая сестра. Тя се подсеща, дали имаш такъв глас чух, предупреди народа да пие отвара от върбинка. Чувате ли? Върбинка, не върба. Защото има и върбовка. А тая върбинка, прочетах там в... даже ми Патрико ми даде енциклопедия на билките в България. И там пише, че действа при умора, при отпадналост. И много хора, значи една сестра изповяда, че както си е стояла в хола и в кухнята и изведнъж краката се подкосват и тя пада на земя. А това е някакво отпадналост поради високите температури. Ние не сме свикнали тук, но с брат Христос сме били там по високите температури из Египет. Там се издържа до 50 градуса. Обаче гледам, че тук нашите хора не разбират, те искат да, нали, да намалят температурата, като поливат улиците на София със студена вода. Обаче тая влага е по-вредна, когато при влажно време човек може да издържи до 41 градуса, 42. При сухо може да издържи до 50 градуса. При влажно време това е мнението на науката, на медицината. При много влажно време, при 41 градуса, ще ти се пръсне сърце. А при сухо, може да изкараш и до 50 градуса. Човешки организъм е така. Кажи, брат. Така е в коми. При минус 40 пак се издържа, ако при сухо. Но друго ти кажа, брат Петър. Те поливат улиците и трамвайните линии да не се... трамвайните линии се изкривяват, а асфалта да не се разтопи, па да тръгне по асфалта. Не, има и по улиците пръскат и навсякъде пръскат. Е. Даже мият и по-лежи. Ама какво ще намалим температурата? Една печеня отгоре слънцето
Молитви, молитви. А, некакъв лекар ли е казах какво да правим? Е, аз ви го предавам, може би сте го чули по телевизията. Мокрете си главата. Но първо, когато си мокрите главата със студена вода, си намокрете тила и врата. Ето как главата отзад. Първо отзад, след това началото със студена вода и накрая отгоре. Не на само челото, а тук, защото тук е важно, нека да не знам кой център е тук, който първо той трябва да се охлади, после челото и после отгоре. Ако се охлаждате, ако не се охлаждате, може и да видите и без охлаждане. Добре. А, продължаваме. Сега това, което брат Христо казва, бягайте от лошите помисли, бягайте от лошите мисли, бягайте от осъдителните мисли, не дейте да съдите никого. Той е паднал, он се е предкатурил, той е сгрешил, Бог ще го съди. Моля ви се, не дейте да съдите хората, защото ставате се участници и Господ ще се отдръпне от вас. За свещеник Димитър страдащ, сестра Здравка, Петко, Хилда, Петър Чакъров на Хилда, брати, Маргаритка, Виолета. Покаяние, спасение и благословение. Покаяние. Илия, бащата на Ветко, сестра Петка, Галя, послушани. Дещеричката й. Дете. А, детето да бъде послушно. И брат Костел от Германия, или от Германия? Да, от Германия, но не мога да говоря с него. Господи Исусе Христе, Господ Исус Христос, да излекува внучката ми Ванеса, сестра Ваня. Сестра Ваня, тук ли е сестра Ваня? Да. Или Ванеса, какво е болнуваш? Ами, се правиха и бяха и оставите на деретата тук и им правих някои изследвания и се оказва, че са много мисли и дефицитите ли там нещо не е. Дефицитите, които са под нормалната граница, не знам точно. А колко годиш не? На 6 години. А кръстена ли е? Не. Не сте? Ами не знам, трябва да ви кажа, че трябва да се кръщават децата. Грешка на Баптистката църква. Трябва да се кръщава децата, защото са отделени от Бога. Когато детето е кръстено, то си има ангел. Помолим ли се, ангела се моли, пристига информация за изцеление. А къде е кръстено? В каква църква? Но ще се молим, да. Жената пита къде да я кръсти. Да? Жената пита къде да я кръста. Православна. Пита къде да я кръста. А къде ходите на църква вие? Еми аз ходя в тази на Батю Киво и тук идвам някога. И ходя в православните църкви. Ами и православната църква, разбира се. Няма проблем, където иде. Сега искам да ви кажа, тук конгрешанската църква кръщазица. Методистката кръщазица. А православната кръщава деца, където искате, нали, добре е да бъде кръстено детето. То си има значение. Защото некръстения човек е отстранен от Бог. Той е отстранен. Бог за Ванеса ще си помоли. Бог да даде, да доведе до покаяние. Рафаел, Тинка, Весена и Нижа. Нижа. Това е тази Нижа. Копа за смет падна върху Анна, 2-годишно дете. Има чупени ръка и смазани 4 пръста. Милост за това дете, Анна. Милост Господ. Иоанн на 2 години има лепхимия. Подкрепете ни молитва, родители, кръстете детето Йоан. Кръстете детето Йоан. Да се молим за Елка и Инка от Велико Търново. Това са 2 сестри, раково болни.
Няма ли роднини? Не са се оженили. Много са бедни. Господа ги цари. Търси ли брат Петър Белев, но той... Но той го нема, не мога да го намеря. Братете, благословени брате и сестри. Ами казвам, че затварям си телефона, защото като ме хванат на телефона и ми разправят разни работи, тето не ме вълнуват. Кой какво е ял, какво готвил, какво правил, да не ме занимайте с тия работи. Вижте хората страдат, пищат. Влизаме в болница, имам болки в главата и гърба. Лучия, милост Господи. За работа на Боряна, Веска, Надя, Симеон, амин. Да се помолиме за спас, за физическо изцеление от майка му. Милост за спас. Ще се изправим сега и ще се молим за тия хора, за всичките по-отделно. Кажи, сестро. И на мен ми предстои операция, да. Предстои ми операция да се помолим. А какво операция? Гинекологическа. Гинекологическа. Ами добре, после да останеш тук да се помолим отделно и да те помажем. Да, вече за моя дом да се молим, защото имаме големи атаки и нападения от врага. За ванката да се молим и за целия водол. Брат Петър, мога ли да... Кажи... Но тия Бог какво е причина? Чакай сега да ти кажа нещо. Сънувах сън, че се намираме в някаква огромна сграда и на всеки един от нас е дадено някакво помещение или някакъв апартамент. И аз вървам по един коридор и влизам в отделни домове. И както вървех по коридора, видях вашия дом. Един дълъг коридор и насреща е майката. Майката и насреща едва му ходи горката и разбрах, че трябва да се молим и за майката, нали? Да. Краката, какво става с краката? Ми не се излиза много и не може да качва стъпала, някакви си е така да ги качва много странно. Не може да ги контролира. Да го свия, защото е боли. Не може да ги контролираш. Не, боли и не иска да го свива, а то трябва да се свива. И аз отивам към нея, коридора, обаче там ме посреща една млада жена и казва, че е нейна дъщеря. Но аз на нейната дъщеря я познавам. Ма викам, ти не си Лора, вика, аз съм дъщеря. Нема да се занимаваш с майка ми, защото ще се боксирам. И аз, понеже съм бил боксер, реших да изпробвам рефлекса. И както е така тук, кипнаха ме бързо тук. Тук и тук и тя реагира, тук реагира и тук викам, а имаш много добър рефлекс, не знам, може и да се боксираме, ама трябва да внимавам с теб. Да не би ти да имаш нещо против мен. Честно. По-скоро против майка ми. А? Нещо против мен да имаш. Това брат Петър, що ме се моли за майка ми и ми се разправят с тия хора тук. Нещо в мисълта ти, нещо да си говорила против мен. Искаш да се боксираме, ама аз не си ти, но сестра, имаш ли сестра? Не, обаче баща ми каза, че сънувал, че имам нещо като два бяса, които ме тормозат, аз се смея и може да е това, дето някой път като подигравателен дух ми идва нещо. Предсказвателен? Не, присмивателен. Присмивателен дух? Да. Подигравател. Да се подигравам на хората, на имената нещо. Да, ако си се подиграва и на мен си присмил, не има значение. Аз съм свикнал да ми се подиграват. Но... По-скоро на майка ми съм съпитан. А, да не си се присмивала на нея. Да. И това е да е наранило. На един болен човек да му се присмиваш му е тежко. На здрав човек не му пука да му се присмива и му се колко искаш. Говори колко искаш против мене аз. Съм свикнал, панал съм шия и съм свикнал да говоря и не ме вълно. Добре, ще молим и за Емилия. Има ли други? Кажи. Нека да се помолим за моята работа. Да се молим и за работа. За работата ми, да. И не само нейната. Работата на всички хора, които работят. Сега искам да ви кажа нещо, понеже ми пита във вторник Боримира. Какво да направя да си свала кръвното?
И знаете ли какво стана с мене? Отивам на село и си мела кръвното. 170 на 90, 180 на 90. И отидах, имам там някакви вишни да ги режа. И като се панах, почнах да ги режа с триона, с бравето да ги сеча. Поработих така 1-2 часа. Отидах и си примерих кръвното 140 на 75. Знаете ли какво открих? Труда намалява кръвното. Разбрахте ли? Бог е казал да се трудим. Труда намалява. И затова тия фитнес, аз бех против тия фитнес зали, там гимнастики. Обаче те постъпват правилно. Ние трябва да се движиме. Не може да лежиме и кръвното да ни бъде, нали, 120 на 80. Ми не може. Трябва да се движиме, трябва да работиме, трябва нещо да правим, да копаме. Едно време аз помня старите хора. Моите деди на 90 години, баба ми 92 години и по цял ден из градината. Копат, робат на 90 години и копат. И нещо се занимава. А ние, като станем на 60-70, пенсионираме и си, айде, давай сега да легаме да лежим. Затова почвайте гимнастика и почвайте работа и кръвното ще се оправи. А, там още верате, сестра Цесията. Брат Петре, да се помолим за една моя първа братовчетка, която на село някъде гърнала газова бутилка, изгоряла лицето и ръцете, краката. Гърнала е бутилка. И в Пирогов е борец за живота. Лицето й, по-лево. Лице, ръце, крака, изгоряла. Милост Господи за тая душичка, Цецки казва и за Антони. Ами, да се помолим за тази душа, срещнах я на спирката тази душа. И така и говорих за Бога, тя казва, че вярва. И в трамвая заедно дойдохме. И казах ми, някой път, ако искаш, нали, тук да дойде. Ако иска, да, да, добре. А тя вика, добре, ама дай да видим как да се срещнеме. И си тръгна. И след малко още тролея не е такова и тя се връща и вика, искам сега да дойда, тази жена. Да. Радка се казва. Радка. Вярва в Бога, в православната ходи. И добре, ще молим. Дъщеря е психично болна. Дъщеря е психично болна. Какъв е, каква е диагнозата? Каква е диагнозата? Шизофрения. Ами това е, което говорихме сега за тия духове. Трябва, за съжаление, аз приготвих мирни договори и ги забравих. А ако некои има да й даде един мирен договор, да четат, да видят откъде идва тая шизофрения. Тая шизофрения идва от окултните грехове, от това, което прочетах в началото. Предсказвачи, гадатели, врачки, магиотници, от тия неща идват тия окултни грехове и натоварват хората. Разбира се, ето дай, да го прочете бавно и внимателно. И е добре да си срещнем и с, по някакъв начин с дъщеря й. В болница ли? В болница, да. А има такива, които влизат в болница, после излизат. Но болницата знаем какво правят. Те ги напълнат с лекарства и ги приспиват, докато после се оправят. Някои си им подобряват. Нали? Сега не ме разбирате криво, че аз съм против медицината. Стараят се хората, но това е духовен проблем. Едно време тези болести не се наричаха психични болни, а се наричаха душевни болни. Душевно болни. Душата на вашата дъщеря е болна. Тя е наранена, имало е или някаква наследствена обремененост. Един учител от къде беше? Дупница се обади, моля ви се, елате, дъщеря ми, учителка, нещо и стана. Нещо и стана на дъщеря ми. Викам, не мога да дойде, елате вие. И те дойдоха в нашето събрание. Като дойдоха там отвънка пред събранието, аз влезнах в колата и казах, вие чувате гласове, нали? Те вика, да, да, вие откъде знаете? Говорят ни, нали, различни, гледи, с вашия глас. С...
чувате собствения си глас или гласа на някой друг човек. Да, така е. Ами викам, трябва да дойдете, да влезете вътре. Не, не мога да влезна, пуши цигара една след друга. Добре, викам, защото събрането ни почна в 6 часа. После като свършим, чакайте тук, ще останем, ще поговорим, ще молим. Обаче тя отишла на вратата и слушала. И аз започнах да говоря точно за тия неща. Да не се занимават хората с магиосничества, с гадания, с врачуване, бели, черни магии. Занимават се. За съжаление, жените, много жени страдат от този бяс, от тая бяла магия. Много жени са вързани, а те вързват и мъже, защото не знаят. И също така, да не се ходи при ходжи, при врачки, при гадатели, при магиосници, при ванга, при тия на Петър Дънов, последователите, тогава тази жена се обади и каза, може да ми обърнете малко внимание? Да, кажете, сетих се, какво се сетих? Разбрах откъде ми дойдоха тия гласове. Ами ходих, вика, на гроба на ванга и там на гроба коленичих на гроба и се молих на ванга и като станах оттам тия гласове ми проговори. Ако имате вкъщи и ванга, а книгата на ванга, иконата на ванга, очистете си дома. Очистете си дома, разберете ви. Много хора страдат. Тия 70%, които не могат да дойдат до покаяние, са натоварени с окултни грехове. Те не могат да дойдат. Тия духове не им позволяват да се покаят. И сега брат Христо казва, ако се молим за тях, Бог ще ги докара. Нема да стане, брат Христо. Тия хора са обладани. Може да се молим и днеска и нощеска. Те трябва да се покаят, да изсвърлят окултизъма, да си очистят домовете, да се покаят, да се отречат от магиосничество, от окултизъм, от сатанизъм, от социализъм. Сега, нали един брат е сънувал сън, че аз имах сън също, че няколко има такива демони, които са демони, не демони, да, демони са, демон на социализъм. Демон, демон на материализъм, демон на комунизъм. Това са демони, които владеят хората. Но аз сънувах сън, че три демона вече са унищожени. И брат Георги на Теменушка ми казва, един от тия три демона е демона на комунизъм. Те не са унищожени, но са страшно ранени и съборени на земята. И те не могат да се възстановят. Каквото и да правят другарите, не могат да върнат комунизма. Защото този демон е ударен много жестоко. Господ го ударя. Също стана и с материализма. Също стана и с социализма. Не има да стане. Национал социализъм. Също е демон. Фашизма. Демон. Този демон обладава много хора и ги води, и ги държи. Сега да ви прости, нали, Пламен Петров, дявола вика, е като една бълха. Каква бълха, бе? Той държи цели континенти и ги мъча, и ги тормози с разни такива фалшиви учения. И затова трябва да се огледа по мирния договор, какво е правило и да се отрича. И вярвай, че Господ може да направи така, че това момиче да се оправи и Бог да я развърже и да я освободи. Има такива свидетелства, едно руско момиче, ходило е дълго време при Иван Вълков, той се е молил за нея, той е между друго, мисля, че е и психолог ли е, психиатър ли е той, Иван Вълков, пастира на баптистите, той е бесарабски българин, но тя си пише в книгата, че го е напуснала, не е имала резултат. И тогава е започнала, но е повярвала истински във вярата и е започнала с пост и молитва да се моли на Бога, Бог да я освободи. И е напълно освободена. Нали? С пост и молитва. Самата тя. Голяма сила има в поста. Не бойте се. Много днешните християни малко постиме. Малко поста днешните християни. Сега, искам и друг да ви кажа,
на село, като бех си пускам християнска музика. Обаче тази християнска музика, ритъма е такъв, че ме е тразни. Луп-луп-луп-луп-луп-луп-луп-луп. Като не чувам думите, какво е това? Това е нахълпване на магиосническата музика в църквите. И ако в вашите домове има такава музика, която да ви ломбурка по цели нощи и цели дни, оттам се натоварвате. Макар че думите са християнски, но те не стигат до ушите ви. Звуковете идват и те блъскат в главата. 70% от младежите в Германия са с увреден слух от рок музиката. Запомнете го това. Официални данни в интернет. 70% са увреден слух от тая музика, рок музика. Така че тия работи трябва да се огледат и трябва да видите лека по лека. Почвайте да четете Евангелието и ще се молим и за тая душичка. Добре, аз ще седа и ще се моля, извинявайте, краката ми заболяха малко, а вие ако искате може да седите за тия хора да се помолим един по един. И после ще се молим общо, ще станем и ще се молим. Може ли да те помоля да ме подкрепиш в молитва, Господ, да премахте болките от бъбриците ми? Какво, Господ? Да премахте болките от бъбриците. Амин. Дали ли Господ да премахне болките? Амин. Господи Исусе, молим и те за Елка и Инка от Велико Търново. Това са две сестри с раково болни. Няма роднини, много не са се оженили и са много бедни. Господи, при това са и тежко болни. Смили се за Инка и Елка. Господи, Ти имаш Твои работници да ги срещнат, да ги намерят от Велико Търново. Църквата във Велико Търново да се позаинтересува. Моля Те, говори на сън, говори във видение, в откровение, да бъдат намерени и ние Те молиме да им подариш пълно и съвършено покаяние, ако са вършени грехове, да бъдат очистени от греховете, да им простиш греховете, ако има наследствена обремененост от родители и прародители, макар те да са мъртви вече, ние Те молим и да унищожиш наследствената обремененост и да ги възстановиш и изцелиш за Твоя слава. Молим Те за сестра Ваня, ето я между нас, изцели внучката и Ванеса. Благослови внучката й и ако има наследство на обременение, също Те молиме, покрий всичко с Твоята кръв. Молим Те за свещеник Димитър Традаш в Америка. Помилвай го и цели го. Благослови сестра Здравка. Помилвай я и цели я. Молим Те за Петко, за майка му Стежана и сестра му Йоанита. Смили се, Господи, за Твоето. Господи, моля Те за Йосиф и Хилда. Помилвай ги и благослови ги, мощен и силен си, Господи, да им дадеш искрено покаяние. Спасение, да им дадеш молитвен дух. Молим Те за Петър Чакъров, Господи, дали от сърце се е покаял за това, което са вършили с тая лъжлива монахиня и той е лъжлив свещеник Петър. От Украйна бяха дошли тук с една опасна ерес. И Ти ми даде предупреждение, че хората, които посещават тия хора или ще измрат, или ще останат трайни инвалиди. И Петър беше един от тия, които ги посещаваха. Дали наистина се е покаял, помогли му да се покая, ако още
и ми има доверие, да ги отсече и да ги отвърли, Господи, за да няма никаква връзка между тия еретици и него. Молим ти за Маргаритка, Господи, тя беше на операция, доколкото разпах операцията е сполучлива на очите, молим ти за съвършено изцелени. Мило за Виолета, спасение, покаяние, изцелени и благословени. Мили си за тази жена, Господи. Молим ти за брат Илия, бащата на брат Веско, той е на възраст, очисти уринарните пътища, простатата, ако има и други проблеми, изцели го и помилвай го. Мило за сестра Петка, Господи, помилвай и изцели главата й. Мило за сестра Галя, дай мъдрост това детенце, което е непослушно, да стане послушно. Молим те, Господи, за Лучия, която в момента влиза в болница, има болки в главата и в гръбнака. Освободи от болките. Молим те за 2-годишното детенце, което е болно от левкемия. Свили се над него и дай спасително покаяние на родителите и освободи го от наследствена обремененост. Молим те за Анна, 2-годишно детенце, което е с чупена ръка и смазали 4 пръста. Господи, да изцелят, да оздравее. Бог да даде покаяние на Рафаил, на Стинка, на Весела и на Нина. Амин. Подари и покаяние, Господи. Молим те за спас, за физическо изцеление. Майка му се моли и ние се присъединяваме към молитвата й. Молим те за работа на Боряна, на Веска, на Надя, на Симеон. Промисли за работа на тия хора, а за тия, които работят, Господи, укрепвай работата и пази работата и благослави тия, които работят, работници, където и да са, пази ги от трудови, битови катастрофи, наранявания. Молим те за болките в гърдите, гръбначния стъп и кръста и бъбреците на тази сестра. Молим те на нечистите, гнусните духове, които говорят на Кристина. И тя не може вече да търпи да ги смъмреш, Господи Исусе. Да млъкнат тия нечистивци и да напуснат духа, душата и тялото на Христа. Молим те, Господи, за сестра Мая. Пукнала си е китката, паднала е. Молим те за бързо заздравяване на китката и, Господи, тя е сама сестра Мая. Боже, смили се над нея. Милост за Василена, която е в болница с тромб. Господи, ти си мощен и силен да разбиеш тромба, да не стигне до сърцето и тази сестра да не пострада. Мили се над нея, Господи. Молим те за Милена, паника така. Господи Исусе Христе, Сине Божи, мили се за Милена. Развърши от този дух на страх. Кирил, дух на хазарт. Господи, помогли му на това момче, когато дойде в него голямо желание да отиде, да занимава с хазарт, да се обърне към тебе и ти ще му помогнеш. Милост за Тервел, милост за Красимира. Освободи от алкохола и цигарите. Милост за Красимир, освободи го от алкохола и цигарите. Милост за Ели, милост за Иво от алкохол. Милост за Виолета, хазарт и наркомания. Развържи, освободи я, Господи, тя е сираче.
Смили се за Рома, Димитров град. Молиме ти за Натка от Ловеч. Молиме ти за Мартин, Нарко зависим, сина на Пичето. Малко е по-добре, но те молиме съвършено да го изцелиш. Милост за Димитър и майка му от Добрич също имат психически и душевни проблеми. Милост за Велислава, психично отклонение. Милост за Милка, депресия. Милост за Кристина на сестра Розали, отново и отново те молиме. Мамри ги тия бесове да млъкнат в името на Исус. Да млъкнат в името на Исус и тя да бъде освободена. Мисловната и дейност да бъде развързана, освободена, да може да тече мисълта и спокойно. Молим и ти за Людмил, който те правил опити и заплашал, че си самоубие, ние те молим и да го развърши от дух за самоубийство. Милост за брат Владимир за пълно и съвършено и царение. Милост за сестрите Емилия и Кристина, дъщерите на Домирушка. Господи, цели ги от дух на шизофрения. Милост за Неделин, освободи го от дух на шизофрения. Милост за Танас, освободи го от дух на шизофрения. Милост за Любомила, Господи помилвая. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Милост, Господи, за Иван, развържи го от дух на шизофрения. Милост за Величко от Бургас. Молим и те за спасени, за покаяни, Назарко и Емилия, децата на Марето, на Димитър, бащата на Димчо, Петя, дъщерята на страта Минушка, Костя, брата на София, Виолета, майката на София, Игор, бащата на Александър. Молим те за изцелението и благословението на Александър. Молим те, помилвай го, Господи, има напоследък и много и нервен, претоварен в работата, укрепи го. Моля те и за Ани, съпругата му, здрави и сили им давай. Молим те за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Помилвай ги, благослови ги и цели ги, Господи, на силите. Молим те сега също за Кирил от Бургас, рак на панкреаса и за сина му, който е много изтощен около това заболяване. Милост за Петя, дъщерята на Теменушка, Господи, изцели и помилвая. Мариан от Велико Търново, изцели го, Господи, и вдигни го от леглото. Павел на Стра Теодора, изцели го и помилвай го. Йосиф, инсулт на сестра Хилда, брати, изцели лявото око, лявата ръка и левия му крак, Господи, помилвай ги. Благодарим ти за подобрението на брат Панталей, но те молим за пълно и съвършено освобождение от дископатията. Молим ти за Снежанка, Йоанита, ние молихме се и Петко. Молим ти за Петрана, дископатия с изкривен гръб от Стара Загора. Помилвай и целия, също те молим и за дъщеря й, на която и предстоеше в среда операция, не знам какво е станало. То те молиме за успешна операция и пълно изцеление. Молиме ти за Калинка и изцелия, Господи, от заболяване на кръвта. Съвършено здраве. Молиме ти за Йордан, парализиран. Развържи го, освободи го. Молиме ти за Иванка, не знаеме къде са и ради. Където и да е, помилвая. Молиме ти за Гергин, отвратителни миризми. В жилището му, той ще отиде сигурно. Господи, смири се на Гергин и развържи го и освободи го. Молим и ти също и за Герган. Некой ми е казал, че е съчупен крак, но това не е вярно, майката му се обадила. Молим и ти за Светла, пълна от лупо. Молим и ти за Маргарита, Паркинсон. Молим и ти за Петка от Обреч, урих ми се. За Темирушка, съпругата на Панталей, за защита.
Молим ти за Валентина, майката на Цвети, е в много тежко състояние, в колената почти не може да ходи. Молим ти за Никола, парализирано 14 годишно дете. Молим ти за Кристина, късогледство, 4 диоптера, 12 годишна. Изабела, 7 диоптера, 13 годишна. Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, Господи, помилвай ги, четиримата са незрящи. Ти можеш да им отвориш очите и да прогледаш. Молим ти за брат Митко от Пазарджик, висококръвно и сърдечни проблеми и сега има болки в краката и колената. Молим те тази дреха, която Митко Шишко ще му занесе, да му занесе здраве и царени. Милост за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза. Милост за Евдокия и сестра. Милост за Тане от Пазарджик и цари. Ръката, левия крак и лявата ръка от инсулт. Благодарим ти, че болката мина в лявата ръка. То те молим да се раздвижат. Молим ти за Стефан от Германия. Болки в костите. Молим ти за Мартин от Силистра за изцеление от детски паралич. Господи, молим ти за тази млада жена, за това момиче Марина, която е в болница с тежко заболяване на щитовидната жлеза, явно сигурно е рак на щитовидната жлеза с разсейки в белия дроб. Господи, молим ти да изведеш от това състояние. Марина, не знаем, Господи, само чувам, че има информация, че баща й се моли за нея и майка й. Ние те молим и за това момиче, помилвай го, Господи. Там, където е в болницата, лекарите са казали, ние сме до тука, дигаме ръце, нищо не можем да направим. Но това, което лекарите не могат, ти можеш, Господи, защото ти всичко можеш, понеже за тебе всичко е възможно. Това, което за нас човеците е невъзможно, което за медицината и лекарите е невъзможно, за тебе е възможно, защото за тебе всичко е възможно. Дигни Марина от леглото, да дойде на себе си, Господи, ако е в кома, да бъде изваден от това състояние. Стопи, унищожи, изгори туморите, образовани в щитовидната жлеза и в белите дробове. Разсейките, метастазите да изгорят в огъня на Святия Дух и това младо момиче да бъде изцерено за Твоя слава. Сега те моля, мини от глава на глава, помилвай ни, Господи, благослови ни. Бъди милостив сега, моля те, сестра Йоанна, работата й да бъде под Твое благословение и под Твой контрол и други, които работят, които се занимават с работа и бизнес, благославяй ги, помагай им, благославяй делото на ръцете им да благоуспяват това, което работят и което вършат. Молим те, мини от глава на глава и помилвай ни. Молим те за брат Иван и неговия дом. Изцери брат Иван, съвършено здраве му дай. Благослови и цери съпругата му и сина му. Дъщеря му, целия му дом, Господи, спаси този дом, помилвай ги и благослови ги. Молим ти за брат Светлин и неговия дом. Пази ги, помилвай ги, ръководи ги, Господи. Брат Василий и неговия дом, синовете му, снаха му, съпругата му, сестра Цецка, внучките му, Господи, благослови този дом. Милост за брат Кирил и неговия дом. Милост, Господи, за сестра Лора и церия, освободи я, ето нейния баща е казвал, че има приспивателен дух в нея. Но ти си мощен да я разбереш, да я освободиш и тя да бъде напълно сериозна, когато става дума за сериозните неща. Моля те за майка и Господи, има проблеми с краката, докосни се до краката й и цели ставите й. И цели нервите, които командват
двигателната система и движението на краката и да може да се движи, да ходи. Милост, Господи, за целия Твой народ. Господи, бъди милостив към всички нас. И сега ще направим това отричане, трябва да го правим. Молим Ти за сестра Лили, милост за Елия, за Антонио, за Теодор, милост за брат Христо, милост Господи и за мене грешника, помилвай ме, благослови ме, благодаря Ти, че ми нормализираш кръвото за харта. Господи, благодаря Ти. Милост за всички Твои люди, които страдат, които са болни, по болничните легла, по домовете, които са болни. Милост Боже, Сине Давидов, молим Те за Криси да млъкнат тия песове, които я измъчват тия и говорят, Господи, помилвай я. И сега да направим това отричане. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял на греховете на целия свят, за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, моля Те, прости ми, моля Те, прости ми, всичко, което съгреших, всичко, което се греши, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш, моля Те и Ти да им простиш, обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Или поради клетви. Или поради клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши проклятието. Разруши проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на Голгота на кръста, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си, взема моите проклятия върху себе си, аз се отричам от Сатана, аз се отричам от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка, отричам се от духа на лъжепророка, и от всичките им нечестиви учения. И от всичките им нечестиви учения. И действия. И действия. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи! Да бъда с Теб, Господи! И с Твоите свети! И с Твоите свети! И за това, и за това те моля! И за това те моля! Да бъдеш мой личен Господ и Спасител! Да бъдеш мой личен Господ и Спасител! Мой личен Освободител! Мой личен Освободител! И мой личен универсален лекар! И мой личен универсален лекар. И освободи духа ми. И освободи духа ми. От всякакво демонично, сатанинско, магьосническо влияние. От всякакво демонично, сатанинско, магьосническо влияние. И ако има такова върху мен. И ако има такова върху мен. Върни го на главата на магьосниците. Върни го на главата на магьосниците. За да се спасат душите им. За да се спасат душите им.
Спаси моята душа. Спаси моята душа. И изцери моето тяло. И изцери моето тяло. От всяка болест и от всяка немощ. От всяка болест и от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Че ми изцеряваш. Ще ме освобождаваш. И че ме спасяваш. И че ме спасяваш. Благодаря ти. Благодаря ти. Амин. Амин. Така, може да седнете после. Ако има откровение, за Василена, тази с тромба, като се влиза в вашето домо към Марция град Петре, точно на входа в ляво има един паметник. За времето ходи, там ти му слага някакви вериги. На руските загинали войни, да. Става просто, има един такива бетонни колчета, които го ограждат. Нали? Да, да. Виждам две такива бетонни колчета и една верига между тях. Това виждам за тромба. Понеже аз сървувах сън там да оправя този паметник и вземах вериги и служих там между тия трупчета, защото са ги откраднали веригите, така беше. Заварих ги, мина една година, минах от там, пак са ги откраднали. Абе оттам ли ще крадеш от паметника? Оттам ли ще крадеш? И е възможно баща или майка да са откраднали от паметника некъде някакви такива трупчета или вериги и сега дъщеря е дух на страх. Има причина. Но тя да чуе, тя ни слуша, да чуе и да поговори и тя да се отрича. Господи, отричам се от греховете на родители и прародители, това, което ние правим. Тогава Господ, ако знае нещо, ако знае, че у дома си има крадени неща, трябва да ги свърлим. Добре. За Кристина, като отрежа дървото, остава един пън, прясък, пресно отрежа. Така, виждаме такъв един пън, напрясно отрязано дърво. Пън. Отрязано. Това е така, горе от това. Абе, какво е дървото, не мога да ти кажа? Абе, не знам какво е това. Нещо има наследствено. Отрезано, след като отрезано, то не би трябвало да има. Ама има корен. Нали е кръщавана? Да, кръщавана. На 4 месеца. Защото, нали, отрезва се старото естество и се кръщава и се присъединява към Христос. Там е, не знам, трудно. За щитовидната звезда на Мари, как беше? На кой? Марина ли, Маргарита ли? Мартина. Мартина. Значи, пред мен е, така е като тъмнина. И тази тъмнина има една малка статуетка на зайче, брат Петър. Едно време продавах и такива като деца, до тега си пускаме стотинки. Е такова тъмнина с едно осветено статуетка на зайче. Зайче. А за кое това? За щитовидната жлеза. За щитовидната жлеза. Само че не запомнях името, защото точно като. Страх. Дух на страх има в тази сестра. Та се освободи от това. И тя Елия със щитовидна жлеза. Виолета е същото и на жлеза. Това беше там. 5-6 ги броиш, ти да кажа. 3-4 са, 3 всички са. Добре, това и там. Последно там. Да се пазват от това и за отричато духа. За работата се молеше там на неко по души. И да ми да този стих, първо търсете неговото царство и неговата правда. И това ще се прибави. Обаче трябва да се работи. Защото не може би, и Бог е казал, а словото каза, който не иска да работи, не трябва да иска да иде. За дрехите, да. Добре. А тук Боремира звънеше. Да се помолим за синовете ми да се върнат при Бога и да се... За домят. Поред болята му. За домят. Да се задумят. Задумяват ли? Да. Според Богът. И да служат на Господа, майка. И добре. Казвай, Панчо. За сестра Мара. Молитва и търпение. За счупената ръка. Господи. Не, няма как.
ръката като е пукна, тя не може да работи сега. За Милена и Анелия, дух на страх е от дявола. Трябва да се молят и да го гонят. За Христина, един от старите видове локомотиви, парния, и му работи свирката непрекъснато. Свири. Така, за различните болести, защото ние за какви ли не болести се молихме, и пак ми идва този стих, непрестанно се молете, за всичко благодарете, и който вижда в тайно, Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. За Гергин, стара червена лампа от линейка работи. Молете си за Гергин, в много тежко състояние се намира, вика, не мога да издържам. Кога се сетите, той е сам в тази квартира, идва някаква отвратителна, страшна миритма, не може да се диша, а това е ли чист дух? Това е ли чист дух? Когато сънувах сън за моята принка, тя явно се изнаривала нещо с аутизъм, мъжа и той с брат и беше свещеник, противо, след като беше осъдена, нали, след като почина, аз съм отсъдна, присъствам на съда и съдета я попита какво лошо сторила и тя казва, разпространи една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? Не, аз знаех, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тази лъжа? Нарочно. И тогава съдета каза, чухте ли и свърлете. И тя тръгна към един град, целият в слънце, град, бел град, с големи стени, такива стени. На вратата стоеше една жена, предполагам, че това е църквата. И тя е каза, махай се, тя тръгна надолу. Моята Лиля е сънувала съм, че вижда при началото и входа надолу към Арци стои един ангел и аз там интересно съм сънувал ангел Господен и света Дева Мария, света Богородица, и тя изтичала и казала, аз съм дъщеря на Петър Мечкаров, тя казала, знам. Обаче в това време дошли няколко жени, които от селото са знаели, селото, че те се занимават с магиотничества, с чародейства, буренарки, бурени, заливат къщите с бокуци. И те са идвали към нея и тя само казала, махайте се, смъртите! И те са се разбягали, като са видяли ангела и са се разбягали. И тя е направо се отнася да не се допитва до такива лечители и лечителки, които вонат пред ангела, вонат пред светите и така нататък. Ами добре, сега да завършим. Ако някой имал нещо, да, ако някой имал някакво откровение допълнително, може да кажете. Пропусната спомена братта Александър от Горна Оряховица, него и лично има здравословие там с кръвната захар и за утвържаване на съпругата му в новата работа, която почнала. Съпругата му по? Почнала нова работа. А, почнала е нова работа. Добре. Кажи, брат. В Истанбул на 22-ри ще има молитвена. Значи някой, ако има желание, трябва да се отиде до там. Нали, ако има някакви желания, да ми се обади, да ме пита за подробности. Има, ето поради Истанбул. Да, молитвено срещу Света София, защото турски народ и той има нужда от нашите молитви. Ако има някакви желание, да се обади. Не. Сега най-после, вие знаете, че на 26 януари аз чух глас от небето, за един ден ще загинат 100 000 души. И го казах долу на 26 януари, долу на Сточна
гара в Събрани. И тогава два младушки се обадиха, нали, Иван и брат Патриков, и казаха, ама те вече загинаха 100 хиляди в Украина. И са загинали за един ден. Ще загинат за един ден 100 хиляди души. Значи след 6, след 12 дни, на 6 февруари, при земетресението в Сирия, Сирия отдавна обяви, че са загинали 45 хиляди души, а наскоро, тук преди една седмица, и Турция съобщи, че при земетресението са загинали 55 хиляди души. 45 хиляди и 55 хиляди, какво прави? 100 хиляди души. Това нещо е било определено от Бога да стане. Господ осъжда тия хора, които са имали някакви нечестиви намерения към Израел. И ударът е много жесток. И това е първият удар. А ще има и втори удар. Ще има и други удари. А турците го съобщиха сега, онзи ден, когато имаше второ земетресение в Централна Турция. Трябва да се казва истина. И сега, аз не съм го предизвикал това земетресение, но Бог ме предупреждава и аз казвам, да се спасяват хората. Защото ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Всичките им напани и планове да унищотат Израел няма да стане. Няма как да стане. Околните народи ще станат слама. Ето, тия са много силни. Сирия е била пълна с руска въоръжение и руска армия. Турция – най-силната страна военна в НАТО. Турция – най-силната. От всички останат. И вижте какво става. И какво? И де ви армията? Къде ви авиацията? Къде? Какво ще направите? Като друсне и заминават. И се занимаете с Израел. А ние да се молим и да благославяме Израел. Така иска Господ. Господ да се да ги благослови. Така да се изправим и да се помолим и за дрехите. Господи, издигам тези дрехи да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата, освети и телата на тези, които ще ги приемат. И всички болестни, зли и нечисти духове, да напуснат телата им, Амин. Да напуснат душите им, Амин. Да напуснат сърцата им, Амин. Да напуснат духовете им, Амин. Да напуснат домовете им, Амин. И да отидат там, където Ти, Господи, си им определил място, Амин. И да дойде върху тях освежителното Божие помазание и присъствие на Святия Божий Дух, Амин. И тези хора да бъдат изцарени за слава Божия. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Трехите излиза бяла светлина. Бяла светлина от дрехите, приемете ги с вяра.